Магистралният първ сет и мало несветливата пагина във втория, трети, четвъртия сет. Все пак Гърция е много квалитетна екипа, има много квалитетни играчи. Той дойде до израз във втория, трети и четвъртия сет. Втория сет не поремете Соними от стварно добър сервис, ризичен сервис, кой скоро свите сервиса в легова терен, а ние малко имаме проблем с приемът, дистрибуцията, но все пак. Данъкът на некомплетност ова недела, на много болни, повредени играчи, все пак го даде и той резултат. Може би ако бехме, да кажем, сите, имахме шанса малко по-добра, ке го удържахме нашият ритъм на тренинзи и играта ке беше по-друга. Но все пак и кажем, и на почетъка спомнахме дека Гърция е много квалитетен тим, има много квалитетни играчи, но все пак нашата шанса останала понатаму. Имаме следната година, още Грузия на домашен терен и Грчка на гостински терен. Када ще со победа над Грузия 3-0, може би ще 2 сета в Гърция, имаме големи шанси да дойдем на Европско първенство.